Какво става, хора? Аз съм се бегала тук с мене. Хънгърлов БГ И днеска ще снима клип на Minecraft The Dropper. Айде към левел 1. Добре. Какво правиш, бе? Умрах. И аз. Какво съм тук? Да, вижте професионалиста. Голям професионалист си. Как не мога да го мина? Как? Не. Панар! Не! Колко пъти трябва да умирам? Що клекнах? Колко пъти трябва да го питваме? По-бързо е! Стига! Ай скочи от тук пък да вия дали ще умра. Не! Как? Читвай, чули? Да. Нема читвам, бе, ти описи. Защото някой така правят. Не съм читър. Следя те. Аз съм на едно сърце. Не ме бутай. За какво ме удари, бе? Не те удари. Бати! Изписа ми, че си ме ударил. Не съм те ударил. Брат, бях на ръба да го мина. Ако те мина, не знам. Сега. Ще направим така. Сега. На две си да те шипва ли? Не, моля те. Няма. Аз онния път не те шибнах. Просто нещо ми лагиш. Какво правиш така? Peaceful. Знаеш какво? О, мага. Не, човек, гледай къде бях, брат. Къде бре? Не. Не читвай. Няма, бе. На колко си? Ти си фул. Как така фул? 20 сърца. Как така 20 сърца? Да, 20 живот. Не съм с 20 живота. Майнкрафт, бе. Не! За малко да го мина. Да не умреш. Баси читера. Не съм читвал, бе. Без уитъп не читнах. Давай. Чакай ме. Чакам да. Сега ще го мина. Яба да виду! Не! Ще се френцна до теб. Добре.
Глеса как се минава. Ще го мина. Абе, тук ако те шибна, дали ще изпрата на другата врата? Това ми е чудно. Какво става? Кой е тази врата? На колко живот си? На 20 вече? Не, брат, стига. Лък. Стига. Айде слизай. Аз слизам. Е, тук Не ме удряй. правим. Как ли си? Жив ли си? Страхме, мамо. Още малко. Още малко. Ти къде си? Е, читър! Не съм читър. Да, едно по едно. И аз си гледай работата. Какво? Нещо. Коста. Гадни телепортираш. Айде бе, минаго бе. Да, не ме убивай. Какво е това? Ви сега знам един чит. Така, на 3 и двамата взимаме кобала. Е, така за се. Какво? Влез в чест. Да, не мога. Как да можеш? Я виж, сега можеш. Не мога. Еми, Дай ми айде, 4, дай ми 4. после. Ми то ти... Това свърши лората. Не. Сега тук. Какво трябва да правим с те 8? То свърши лората. Сетих са. Свърши лората. Да, умирай. Трябва да умреш. Yes. Чакай ме. Обаче трябва да ти да мина те блок. Защото нямам. Сега гледай професионалистския бюро. Това са нови айтъми, виж. New items. Знам. Куп. Къде си? Оля, дай Ти къде купчета. си? Фак. Дай. Къде си? Как да го направим сега? Къде си, бе? Тук. Ей, читър! Ми, Добре, аз паднах. дай ми купчета. Чакай тук. Дай ми купчета. Дали купчета? А ти имаш ли забранени от YouTube да направиш повече от 15 Какво? минути клипчета? Не. А защо имам? Не знам. Аз правих половин час клипче. Нямаш, бе. Я. Какво стана? О, да дропър. Читър. О, бе. Сега аз трябва пак да... Трябва да си я правим мост. Не! Аз да мога да мина ония. Полия дроп. Дай. Бързо. Минърко. Минърко. Да, бе. А не, аз даже паднах в дупката за това. Читър. Не се очитваме, ще го мина пак. Добре, телепортирай ме. Не мога, защото съм при тебе. Вярно. Сега дай бързо купчета. Какво правиш, бе? Гледай го, момчета, аз ми гаден. Падай, дай ги купчета. Само се не вижда, дай. Тенкс, буа, тенкс. Микеланджело. Ма що ми хвърли половин стак? Защото си читър. Нещо. Читър, не. Дай, не. Просто още на купче. На тарарале. Фейл.
Сега трябва пак да го правя мощчето. Но по-скоро аз мога да го мина от Ето, глей. Ето тук е така. Вики, глей са. Да им кажеш, че лъжа. Виж, бе. И е така се мушнах. Що не мина от тук? Аз ще чакам да стана на фул. И аз. Ти какво ще мислиш? Така, перфектно. Ставай пълни сърца. Аз тук. Тук. Така. О, ето тебе, брат. Ис. Аз ще мина направо долу. Ще видя. Така. То съм за предизвикателството. Видя ли къде умрах, бе? Да. Тафанар! Гледай къде паднах, бе, брат! От мапа видях. Паднах от папа. От папа. От папата. Да умреш. Аз ли, бе? Чаба да бъду! На две сърца. Идвам да те убия. Стига. Моля те, не! Окей. Учител. Ти какъв си, бе, същност? Абе, я ден те шибна. Вой, човек. Въй. Къде си? Не знам. О, ето те. Си. От тук скок. И от тук го минавам. Глей са. Глей колко масно няма го мина. Глей са, няма го мина. Абе, да играем tagata. На следващия. Не мога да. Окей, давай. Офара минаваме и ония, че клипа е 12 минути, а ние те първа започваме. Второ ниво. Сега ще го мина. Обещавам ти. Аз мисля да приключим. Що? Не знам. С клипа? Ако искате след... И по-добре следващия клип да има. Хайде следващия клип да има. Какво? Че това не мога да го минем, аз имам забранение клип. Що бе? Не така. Айде бързо да приключим. Какво бе? Да приключим. Чакай да го минем. Не бе, човек, стига. Мръдни се от мене. Да ти. Пали. Мазен. Да гледаш надолу. Що че го мина? Ще го мина. Чака да веду. Толкова го мина. Читър му с читър. Я ме телепортира. Не мога, ти при мен се... Окей, стой. Стой. Set point. Телепортирай. Защо аз се телепортирам? Не знам. Тоест ти беше... Чао. Окей, хора. Аз бях Светли Бегенов, вие бях моя белки. И Аз бях Хангаров. БГ. И това е крайният епизод. Чао.